Става хора, аз съм FoxPlay и днес искам да ви покажа най-якият сервер The Galaxy BG. Това е той. От самия спам може да се разбира, че сервера ще е як. Майко. Има много ларпове. Ето им и тях. Арена, Джан, Тен, Евент и те. Има интересни китове. Ги китовете. Има кит спонджи, което това кит спонджи, аз първоначално се чудих какво е това, докато се го пуснах, бе дали 6 гъби. Така. Тук няма такъв ларп. Тук няма ларп PvP, направо като отидеш на... някой си хвърли обраната. Тук няма ларп PvP, просто когато отидеш там на той на края на тук на края на спауна, тук има ларп PvP. И сега ще ви покажа. Ето е чертата. Мините ли тази черта? Като мините тази черта, вече има PvP. Така. Ако се питате защо Майнкрафта ми е такава игра с Texture Pack и казва се Live HD, ако искате, пишете в коментар, че направя епизод как да си го изтеглите. Игра, много съм в него, игра от днеска в този сервер. Искам да ви покажа. Направих си малко неуютна къщичка, но искам все пак да ви я покажа. Не е кой знае колко голяма е. Ето, това е тя. Тук беше пълно с Diamond, такива Diamond и Gold и Iron, но един ми ги купи всичките. Чакай, че тук се е разкопало. Да го оправим. Само че с какво ще го правим, аз като нямам камък. Тук ме видях камък. Ето камък. Тук камък е малко по-странен. Ето. Тук са ми мечовете. Ето, сега ще видите как изглежда отвън. Кой знае колко, но все пак да има къде да оцелявам. Ето и ми къщичка. Ако искате, влизайте в сервера, ще дам IP отдолу под описанието. Ще дам IP под описанието, но искам да такова. Но ако мислите да влизате, пишите ми, може да оцеляваме заедно. Не знам какво друго ще мога да ви покажа. Това беше от мен. Пишите под коментарите за Texture Pack, дали ще играете. Ще оставя IP-то и до нови срещи.